Турнир по борба за деца в класически стил Кольо Узунов ще се проведе в четвъртък от 9 часа в залата на ученическа спортна школа до 9 основно училище. Надпреварата ще вземат участие над 120 състезатели от 15 български клуба. Организатори са клуб по борба Берое. Освен надпревара в класически стил ще бъдат включени и някои категории при момичетата. Най-добрите трима във всички категории ще получат медали. Главен съдия на турнира ще бъде Димо Христов.